Какво става, пичо от YouTube? Аз съм Арентър Денис. Правя някаква томбола в моя сервер. Състои се от един победител. Той ще спечели ето айтъми. Pro 4 Rating 3 set. 8 лега. Tier 2. Sharp 5 Fire Damage. 64 голяма пълки. Braving Stance 64 и Caldron 64. Полшанки някакви. Значи първо трябва да се абонирате. След това да лайкнете клипа и да напишете в коментарите запис, ника ви в сървъра или в игра. Да. Вата, който тук. Добре се едно. Долу това беше. Ето. Тия айтъми. Меч и тия тул. Точностите и така. Да клипа, да giveaway ви е харесал. Абонирайте се, лайкайте и чао.